Амчи мина Бяхме прекрасно. Как ти мина деня? Вникни малко във въпроса как ти мина деня. Прекрасно! Денят ти е минал. Чакай. Ами то още не е минал Как ти е добре. минал деня? Още През тебе е минал. Ай, вникни малко. Вкарай мозък. Значи, Емилия мозъка, разбрати, не? деня и мина. Без мен е тъжно. Сега просто лечу тази Не, аз просто се натъжих, защото не видях яката. Яката. Исках много да я видя. Сигурно била много яка. Да. И се натъжих малко. Смятай каква е не видях. деформирана. Сигурно се е изпрали. Изпрали се с тухла и затова е яката. Гледа се клипчета. Дай не знам. Мечка си играе с кайсейките си. Втивам. Митко, Калинка, минимум го спомням Всички намирам. Кога се си ги завирам? Прави ми сериозно клипче. Тя тук ми пее за... Тът. За тът! Тът. Най-големия смисъл. Аз Чайца. чувствам творение. Оба. Всички намирам. Айде играем да познай кой съм аз. Всички намирам. Айде да познай кой съм аз да играем. Познай кой си дента Познай кой за... съм аз. Чай, нали се вижда? Познай кой съм аз. Не мога да познаеш. Не мога да позная. Всички намирам. Пс. Това е за стелето. Пс. Кой? Бавач. Значи не. Ти не ми познаваш. Не ми познаваш, ти не ми познаваш. Някой? Ачо, Айде смокрачо. стига. Смокачо.